Ще има много парти! Парти! Паднах цялата. Здравейте, приятели! Днес снимам клип към песента Таратата в Несебър. Много съм развълнувана за днес. Ще участвам в клипа две русалки, но няма да ги мокрим. Лошо ще участвам, но няма да ги хване спокойно и това няма да се случи. Здравейте, сладурчета! Аз съм хаштаг Ева, хаштаг Кифа. Тук до мен е Петя, жълтата русалка. В момента сме на новия клип на Павло и ще бъде неповторимо просто. Има един ловец на русалки, Матего. Ето го и него. Говорим за вълка, той е в кошарата. Стягай куфара и идвай с мен.